Издигнете спортните си постижения на следващото ниво с пателарния наколенник. Той е идеален за спортисти, инженери и хора на високо ниво. Иновативна технология за подобрени спортни постижения. Направете всяка стъпка експлозивна. Покорявайте с грация и сила. Изработен от устойчиви материали и процеси. Присъединете се към тази революция. Хиляди вече са променили света. Сега е ваш ред. Поръчайте сега и надминете границите си.